Здравейте хора, аз съм Бурар и днеска почвам нова поредица на тази игра Happy заедно с Да Вектор. С него правим О, аз съм вече. PewDiePie. Аз съм PewDiePie. Не. Мина PewDiePie. О, лайка бос. Човек минах PewDiePie, аз съм най-добрия. Що ми ти забавено е? А? Някакво много ми е забавено. Лагва. Не! Много е тъпо, брат. Кое? С една ми пречи. Аз ще спася Спонж Боб. С колко фъпа се играе? Паркор. Опа, с колко фъпа се играеш, бе? 30. Сколко? Найс. Нехо ще мало аркиларето, ще е яко. Къде ти си да събра? Dance, baby. Вау. Ужасно. Баста. Не, яко е. О, ти много ги обичам смичайте. Динар пар. О, това много гадно. Това се избъгвам си плюс. Шкем вече рибата. Това наушни. Специално за мен наушни. Опа, лежаш. Two ways. Сам тос. Излизаме сори, дер, там Да, заедно. да, ми. А тебе ли? Да. Постоянно. Не мога да играя сървър. Мога да играя левела. Аха, то смога. Да, няма да го чета. Това я се игра. Това е много яко. Това съм ги минал. Извинявайте, че не говорим много, ма сме просто много уморени 1 часа през нощта. А ние сме на 12 години. Не. Ти си на 20, аз съм на 11. Катана. Катана. Остави това мачете, не знаеш как се играе с това нещо. Кафана, кратана. Останах без ръце. Ти с пистолета, майко! Катана. То с пушка. Може. Катана. Мина го. Не мога да повярвам. И ни направих вечерите са. Съм базикас. Заседна ми между краката са търт. После ще пратя клипчета да видиш. Нали снимам в един канал, момче. Ти нещо забрави. Pogo Jump плюс Impossible. Аз съм GB. Аз съм One Direction. Аз съм not good. Аз съм good. Аз съм Аз съм окей. Аз съм World of Warcraft или WoW. Но от двете. Ти виж на клипа какво съм направил. You're better. Свърши ли с това клип? Не съм. Имам още 4 минути. Аз съм в последното. Yes! Yes! What the fuck? О, не, за малко да стана Чък Норис. Аз пък съм по-добър от PewDiePie, кефиш ли са? Аз пък искам да стана Чък Норис. Аз съм по-добър от PewDiePie. Сега ще да станем по-известни от PewDiePie. Възможно викаш. Бам! Ако имаме някакви ченове въобще. Ако имам някакво какво?
Фено види да гледате. Колевар. Аз ми има моя канал. Паркур обичам. Грапа. Гледайте в газа ми. Сега. О, его Майли Сайрас. Реген! Сега. Минах през месомилачницата. Не разбрах това. Закла. Това ще расти, брате. Аз ще изиграл още 2-3 ще спирам. Басяк. Ще изиграл още 2-3 игри ще спирам. Лягаш ли? Да, човек. Рекимба. Боята. Боята, как си гледайте моя лаци. Вау! Боята, как си гледайте моето лаци. Вау! Кой каза, че ми трябва ръце и крака? Yes! Оле, това е много трудно, бате. Тук бота Оръм игра много труден. О, дали ще го мина? Не можах. Ти се гърми за няма сестър. Буле! О, мина го. Буле толкова! Буле! Аз сега свърша. Това е отвратително. Разбрах, имам нужда от... Всеки за себе си. О, леле, майка. This is crazy. О, Виктори. Виктори, искам пак да игра. Какво? Yes! Айде, свърших. Аз ще трябва да го качвам вече. Добре. Аз си го свършил. Пио, аз първо ще го свърша. Чудалкаче. Айде, трошете са тук. Ако го видиш, че и последното ниво, особено направо ще паднеш да се хилиш. Yes! Не мога. Пружина. Фрам флип. Това е гадно. Как се пише Уилс, бе? Кое? Уилс, как се пишеш? Не помня. Ага. Sonic Lake. It's so, yeah. Не. Oh my man. Sonic come back. What the fuck? Дайте Sonic, you know. Не забравяй българ. Не забравяй, снимаш български канал. This is really... Це ниво едно яко. QGB for life. What? Причина 9-та минута, когато ми... Съм свършил. Кажи бе, Жив съм. Тауър. Път нещо. Вече малко. Този идва с мен. Разбрах какво трябва да правя. Но така мисля. Не мислях така.
О, сега с 30 FPS. Saving seconds. Good luck. Аз съм от... Как умря, бе? Мина ли има тук? Не. Нека пробвам пак. Искам долу. Какво подява? Бягай! За малко. Много ми е приятно да играя с вас, но трябва да свършвам. Сабскрайбвайте, лайквайте, ако искате още. И се абонирайте. И да, абонирайте се за нас. И